Здравейте, скъпи приятели! В библейския портал Екзегет постъпи следният въпрос. Доколко откровени трябва да бъдем с хората? Точно толкова, че да не причинявате вреда нито на тях, нито на себе си, нито физическа, нито душевна, нито духовна. Защото не всяка истина може да донесе полза. Истината, казана без любов, се превръща в лъжа. С нея човек може да бъде оскърбен, а обидата понякога оставя по-дълбока рана от физическо оръжие. Рана, която дълго не зараства. Особено това се отнася за онези, които обичат да се наричат правдолюбци и смятат, че са длъжни да кажат на човека всичко, което мислят за него, защото Господ е казал да се говори истината. Дяволът е баща на лъжата, значи аз съм длъжен да ти кажа, че си пълен глупак. Извини, но това е истината. Приятели, такова правдорубство е проява на гордост, самолюбие, най-ниски страсти, свързани именно с възвишаването на себе си над другия човек. Печалното е, че някои християни смятат това едва ли не за свой християнски дълг, да смирят другия, да му отворят очите, нали се казва. Истинският приятел е този, който казва истината, а врагът ти ласкае. Ето, аз ще ти кажа истината. Приеми я каквато е. А ти ще се обидиш, а аз ще кажа: гордостта ти говори, щом си се обидил. Аз просто ти отворих очите. Кой, ако не аз? Такива токсични отношения има между приятели в семейството. За съжаление, именно в семейството всички граници често се размиват и дори елементарните правила на възпитание и етикет престават да действат. Това, което никога не би казал на човек в обществото, на съпруга или съпругата, го казваш директно в лицето. И често това не е истина, а лъжа, изречена от емоции, от гняв или раздразнение, от завист, от умора или просто от лошо настроение и започваш да лаеш, уж правдиво. Но божествена ли е тази истина? На кого стана по-леко, по-добре, по-радостно? Кого утеши, кого успокои? Истината може и да убие. Бъдете внимателни. Помнете, не можете да бъдете напълно откровени с никого, особено с тези, които могат да се възползват от това и да ви предадат. Колко пъти съм настъпвал тези гребла и още ще настъпвам. Сигурен съм, и вие сте се сблъсквали с това. Когато в ежедневен разговор споделите нещо неприятно за някого, доверите се на мига най-близкия приятел, а след половин час целият град вече знае. Това предателство ли е? Да. Но човекът, който е разказал, не е мислял, че предава. Той просто също го е споделил на места свой приятел. Затова, ако не казвате нещо в лицето на човека, не го казвайте и зад гърба му, колкото и да е вярно. Както писанието казва, всичко, което се казва тайно, ще стане явно. Това е духовен закон. Мълчанието е злато. Многократно сме съжалявали за думи, които сме изрекли, но никога за мълчанието. Да говориш всичко както е. Както княз Мишкин при Достоевски, това води до лудост. Трябва да бъдете много внимателни, особено днес. По-добре е да се въздържите от желанието да споделяте съкровено и тайно, дори с най-близките приятели. Може би за 1-2 години ще си изработите чудесен навик да не говорите всичко, което ви се иска. Защото ако анализираме разговорите си, често излиза, че са празни, безсмислени и безпощадни. А в семейството, между мъж и жена, също не е нужно всичко да се изрича. Ако има някакъв скелет в гардероба, който не влияе на отношенията ви, но може да навреди в последствие, не е задължително да се казва. Непроизнесената истина не е лъжа. Главният критерий е прост. Ще донесе ли тази истина полза на теб или на този, на когото я казваш, или не? Всички думи трябва да минат през 3 сита – добро, полза и истина. Защото и истината може да бъде разрушителна и безполезна. По-добре е да премълчиш някоя истина, но това трябва да бъде в границите на любовта, без желание за манипулация. Не, тук ще кажа, тук няма да кажа, като психологически играч. В отношенията с мъжа или жената всичко трябва да е по любов, дали да се открие или да се премълчи дадена истина. От думите си ще се оправдаеш и от думите си ще се осъдиш, казва писанието.
Помнете това. Никой не знае кога ще дойде нашият личен съд. Може би днес, може би след години. Отнасяйте се към думите така, сякаш това са последните ви думи към човека. Така сякаш ви слушат не един или двама, а мнозина. И най-важното, помнете, че всяка ваша дума се чува от Бога, наяве или наскрито. По тях ще се оцени и нашата вечна участ. Пазете се, приятели. Думите играят първостепенна роля за нашето спасение.